Гълъбчето. Негов автор е Иван Павлов Желев от четвърти клас на основното училище Христос Мирненски, град Карнобат. Беше началото на лятото. Намерих го случайно, докато се прибирах от дома след игра с приятели. То се утеше пред входа на блока и жално писукаше. Беше най-обикновенно сиво гълъбче. Малко, беззащитно и ужасно изплашено. Още не можеше да лети, имаше жълто около човката си. Вероятно беше паднал от гнездото и сега не можеше да се върне обратно. Огледах се наоколо, нямаше и следа от майка му. Откъде ли беше дошло самичко? До кофите за Бокук седеше дебел черен котарак и внимателно ни следеше. А, не, няма да му го оставя за закуска. Спуснах се и след кратка гонитба улових птичето. То беше ужасено. Сърчицето му лудо биеше. Заговорих му нежно и го погалих по главичката. Отнесъл го от дома. Сложих го в един голям кашон на терасата. Дадох му трошици и водичка, но то не докосна храната. Вечерта мама и татко го видяха и казаха, че няма да мога да се грижа за него, че е диво животно и може да живее само на свобода. Ами черния котарак, той дали щеше да го остави да живее? Те се съгласиха да го ставим на терасата и да се грижа за него. После дойде Чичо. Обича много Чичо ми. Той е весел, забавен и винаги има идеи за всичко. Видя гълъбчето и каза, че ще ми помага с грижите за него. Отвори човчицата му и наля водичка. После му даде и трошички. След като ги опита веднъж, гълъбчето започна да се храни само. През следващите дни с него станахме приятели. То не се плашеше от мен, позволяваше ми да го галя по главичката. Даже закачливо кълвеше пръстите ми и се играеше с мен. Разбра, че съм приятел и нищо лошо няма да му сторя. Всека сутрин ме събуждаше с весело гукане, сякаш ме викаше да се играем. Аз скачах от леглото и тичах при него, а пилето смешно търчеше по терасата да се гоним. Аз сядах на стола и то само идваше при мен – вече ядеше за ранцата просо, направо от ръката ми. Беше ми приятно, бях щастлив, че ми има доверие. Постепенно жълтото около човчицата му посивя, пораснаха му дълги твърди сиви пера на крилата. Чичо каза, че скоро ще полети. Не исках да го загубя. Помоли го да намерим клетка, в която да продължи да живее. След няколко дни той донесе от свой приятел голяма метална клетка с решетки. Сложихме гълъбчето в новия му дом. Повече не го чух да пее. Стоеше мълчаливо и тъжно и не отговаряше на моите закачки. Игрите ни бяха свършили безвъзвратно. То беше мой пленник. Разбрах, че иска да бъде свободно. Трябваше да иде при своите, да лети на воля и да продължи живота си на диво същество. Сърцето ми се късаше, че ще загубя новия си приятел. Трябваха ми няколко дни, за да взема решението да не бъда егоист. Аз истински го обичах. А що му обичаш, искаш най-доброто за другия. Изчаках Чичо да дойде. Казах му, че искам да освободим гълъбчето и той ме похвали. Каза, че постъпвам правилно. Почувствах се горд, макар че ми беше много мъчно. Отворихме клетката, взех за последен път изненаданото птиче в ръце, целунах го и разтвори дуани. Той не полетя веднага. Обърна главичка към мен, погледна ме очудено и започна да гука. Беше разбраво, че му връщам свободата. Сигурно ми благодареше на своя език за грижите. После разпери криле и полетя напред. Полета му беше сигурен и силен. Гледах го мълчаливо, докато се изгуби за дърветата. Сърцето ми се сви и очите ми се напълниха със сълзи. Сключих осиротелите си длани и се почувствах опустошен. Чичо разроши косата ми, прегърна ме и ми каза «Ти си добър човек и знаеш как да обичаш».